Ох, мале! Къде те видях? Аз как те го убих, бе? Отсех го 3 пъти и той не умря, а другата само с един удар. Ето и този. Тайпера ми не е точен. Не. Седи. Трябва да се първо. А това други хора ли са или са компютри? Това е компютър. Не бе, аз играя на синглплеер. То няма това мултиплеер. Или аз не знам. Това сега се прецака тотално. Значи това не са истински хора, това е играеш срещу компютъра, така ли? Да, съм синглплеер. Аре бе, бързо. Не. Дай, нали натискаме? Аз влизам спокойно. Сега само ако ме гръмче. Какво? Те не могат да отворят вратата. Арбе, сега ще ми покажа. Нали не могат да се отворят вратата? Да. Арбе, дай. Ти са го закрили. 10, 9, 8. На това, което си пуснал. Бомба. И трябва да изляза от част, така още малко и хубаво. Безопасно съм. И аре. Аре, воу. То нашия герой само лоу знае. Супер, направо съм си, супер направо. Арбе, какво? Що не искаме? Какво се качваш? Добре, що? Това е защо? Това ли? Не, това не е кола. Майко, аз колко съм тъп. Това вече кола. Арбе, мъкни се. Аз те конфискувам. Аз конфискувам тази кола. Включих нещо. Добре, става друг. Включих левел. Довиждане за губенята и отим в Макдоналдс. Без вас. Супер! Ох, мале. Какво стана? Къде? Колата тръгна натам. Да, бе, не колата, бе. Тигър, чух тигър. Къде? Примам. Да ви пука, бе. Крафтинг. Аз имам. Да, разнам. Тук трябваше да ми покажа колко пари. 1, 2. Добре. Skills. Отключих 2 лева. И аз не съм забелязал. Фул. Върха не повече трябва. И така. Добре. Татуировката ми. Защо си правиш татуировки? Ето. Имам гигантска печалба от 78 стотинки. Или лева. Сета. За играта това е малко. Сега да се върнем. Къде сега не е мисията? При вараните. Ето. Вараните. Ма те са отровни, бе. Сигурно са. Вараните са готини. Аз обичам гущери. Чакай, знаеш, че намерихме Ранго? Да. Ранго? Да. Ринго. Ранго, той беше избягал, моят гущер. Намерихме го под шкафката. Така че, преди цялото време под каша. Не, първо беше в стаята на баба, после отиде под шкафа, после в нашата стая. Тук къде е живял? Той живее в нашата къща. И да, и къде е бил през цялото време, като го нямал? Първо беше в нашата стая, после в на баба стаята, после в хола. Значи не си знам къде е живял. Не, той живееше в терариумът ми. Нали той е бил избягал? Да, но накрая го намерих, взех го, хванах го, той ми се гръчеше, но... Не бе, къде живееше докато беше избягал? Под шкафа. И, добре. И никой не го настъпи. Това е добре. Защото знаеш колко е голям той? Ето толкова. Чакай. Сега идваме, за да покажа на приятел ми колко е бил голям. Да, вярно. Върнахме се. Добре, хора, много съжалявам, че няма сме на мисии, ама трябва да убием хора, за да си върнем. Стана 5 минути клипа. Печалбата. 5 минути сета. мале. Още 9. Не.
мале. Не, знаеш какво? То трябва да е по-малко. Да. Значи то не трябва да е точно 15 минути, а по-малко от 15. Да, това го знае. Това го знае. Искаш ли да направим реклами? Не. Добре, хора, аз май отивам на мисията, няма да ходя. Добре, ще завладея този лагер и спирам на пауза, докато го завладея. Съжалявам, но ще стане твърде дълг клипа и няма да време за още Да, и мисия. ще направим и една реклама. Не, няма. Губи време. Аре, пауза. Казах пауза. Чакай. След 20 минути. Здрасти. Здрасти. Не, сега събрах невероятната стена от $300. Това пак е малко, ама не мога да събера повече, като играех целия лагер. О, не! Екшон! Сега ли дойде да ми извъннеш, бе? Яко мъкни, бе. Аз имам малко. Жената ли ти звъни? Какво иска да се Някаква чува? жена! О, това от нашите. О, горкичка, какво са ти направи? Да те подпалим! Той е живо! Да си вървим на човек да жив! О, мале, не Да, че ти не почиташ твоите мъртви. Почитам ги. Ето, виж, това е един ритуал. Мъртвите ги запалвам. И така... Стана ми смотано и вече 7 минути. Как 7 минути, бе? Ето така. Много малко. Чакай. Не, трябваше да ме види. Запали се, човече! Запали се! Чакай, Да се подпалиш също е най-гадният начин да умреш. То знаеш, че колко добри хора убивал. Знаеш колко добри хора убивал? Не, казах, че да се подпалиш е един от гадните начини да умреш. Да. Виждаме хора, отивам на Хавайте. Чакай, явно здрасти. Какво това бе? Чум нещо. О, да прокликто да бъде това клякане. Искам да кликна. Да, нека. Чакай, ще запаля всичко. Пари! Пали парите. Моите парички. Чакай, колко време? Парички! Те още са здрави. $8. Защо ли си кликнал, бе, човече? Ето съм. Супер пича съм и Тя ще попота. На всяка крачка акаш. Всяка крачка какво? Акаш. Я колко странно. Я виж, стаята се виждаше синя допреди малко. Ами, бък. Бъди клекнал. Така ще го подпалям това пиче го, ще го убия тайно. Този беше възрастен. Всички са възрасти. Този беше дядо. Хубаво, вече му е минало времето. Да, избавихме го от бъките. Направих една гигантската глупост на света. Дай ме ухапа змия, бе. Не, махни се. Да, много интересно. Толкова са... Ега ти късмета. Сега пък си попали тръвата. Браво! Знаеш ли, че там горе има и червен? Не, видяхме. Не, направих гигантската глупост. Бе, дай, махни се. Вече е късно. То вика, защото иска да ме нападне с тъпаножка. То умря от огъня, супер! Или пък е слязал, супер! Не бе, виждане хора! Не разбирам какво става. Умират ли или си ядосват на тебе? Мале, запали се! За отмъщение! Запали се! Западна! Лекувай! Край с мен. Как предвидих бъдещето. Тък съм много тъп да запаля това и всички да ме гледат. Много съм тъп. Аз съм един прост. Стана 10 минути. 10 минути. Айде ми. Да, аз си карам лодка на сухо. Добре, този път ще го запалим в сил тайно убиване. Тъй като много не съм свикнал така да бъда кликнал, умървам. Трябва да имам тайна пушка някъде тук. Не, как? О, добре.
Ето го, ама ме мързи. Преди мен, не го бях забелязал. О, ще ми даваш пари, мерси. Не! О, да. О, yes, baby! Тя само да не запаля пожар, като миналия път. Като миналия път. Да, още 8. Добре, станаха 400 пътите ми. Пари този път няма място за грешки. Да. И баба и ми може така, бе. Махнете се. Махнете се един от друг, бе. Как се махнете? Как се махнете? Видяхте? Не! Уедар! Ще правя! Без псуване. Как да го псувам? Той убил 1 милион невинни хора. Казвам ти. Поне един човек от тази банда е убил 1 милион невинни хора. Поне не псувай. Не казах, не го убивай. Да, бе. Пауза. Тук преди имаше някаква змия. Съжалявам за забавянето. Тук съм сигурен, че някъде имаше някаква змия. Ама къде е сега тази змия? Вземи против отровата. Аз нямам. Това е само за когато съм... Да, взем беше. Добре, сигурен съм, май да излиза имаше. Или пък от другата страна, де да знам. Къде е тази змия? Странно. Тук ли е тази змия? Де да знам. Така, време за битка! Трябва да видя колко капитанът от тях. Не. Айде там. Добре, сега трябва да го убия. Опа, какъв съм точен. Имаше човек там. Да, знам, видя го. Къде е точно? Ето тебе! Не, махни се! Не! Остави ме! Майко, остана. Колко много хора. Добре, трябва да завършим клипа. Колко минути? 13! Ами да, Една минута! What the? Аре, тук ще видите тези пуските. Махни се. Кидам всичко. Супер. Добре, си взех комплекта. Добре, остана един човек, както... Не, то спуската. Рейци... Да. Точно така, не те виждам. Те виждам изобщо. И най-накрая последния човек. Пешо. И за другия епизод остава да отидем в пещерата. Да, и това беше всичко. Чакай. И чао. Последно. 14 минути е. Толкова беше трудно, че направо... Добре, виждане за следващия клип остава да влезем в една Добре, пещера. сега чао. Ботайте!